Зъбите ми преди и зъбите ми след като си направих бондинг. Всички предимства и недостатъци на бондинга. Бондинга е козметична процедура, при която върху вашите естествени зъби се поставя фотополимер, който подобрява техния размер, цвят или форма. Преди поставянето на бондинга носих брекети година и половина и след като ги свалих преди точно около 8 месеца, извърших тази процедура на 22 зъба. Причините да го направя са няколко. Една от тях е, че исках да направя корекция на зъбите ми да имат малко по-голям обем и да бъдат по-бели. Както виждате на снимката, имам проблем с емайла от липсата на калци и зъбите ми стоят на петна. А при избелване имам проблем, защото за мен това е изключително болезнена процедура и само хора с свръхчувствителни зъби биха ме разбрали. А като негатив определено са няколко, които забелязвам до този момент. Като имате предвид, че аз не пия кафе и оцветяващи напитки, между зъбите ми винаги има оцветяване в жълт цвят и това не ми харесва. Другото, което бих споделила е, че храната винаги е между зъбите ми. Независимо къде се намирам и къде отивам, винаги нося четка за зъби. Освен портфел и телефон, вече тя е неизменна част от дамската ми чанта. Зъболекаря ще ви даде съвети, като едно от тях е, че трябва да се полирате зъбите на всеки 6 месеца. За периода от 8 месеца, в който аз съм с него, съм ги полирала 2 пъти. Ще усетите, когато се храните, понеже храната буквално започва да полепва по зъбите и точно това е момента, в който трябва да ги полирате. Всички, които имат бондинг, пишете в коментарите да споделите вашия личен опит и кои са плюсовете и минусите. Като положително, разбира се, визията, която създавам, ми харесва много. Харесва ми, че ръбчетата са равни и еднакви и по-голямата плътност на зъба, както и белият им цвят в сравнение с този на естествените ми зъби. Майка ми често се шегува с мен, като се разминем с колата, ми казва: единственото, което виждам е бялата кола и вътре едни бели зъби светят. Така че преди да си поставите бондинг, си помислете добре, защото наистина изисква специална грижа. Но пък аз бих казала, че се заслужава. А вие какво мислите? Ако имате въпроси, пишете ми долу в коментарите и аз ще ви отговоря.